Какво правиш, бе, приятел? Какво правиш, бе, приятел? А? Защо се клатиш така, бе? Стига се клати, бе, не дей, бе. Не. Ще се разклати музика, бе. А? И то. Какво правиш, бе? Ха? Какво правиш ти? Ха? А? Какво има там? Магазин. Да. Защо? Защо? Ха? Защо има магазин там? Е, Кака. Буби. какво той? Буби. Какво е той? О, момиче ли има вътре? Да. Момиче? Да. Буби. Хубаво? Да. Така ли? Да. Какво ще я правиш? Буби. Какво е? Буби. Ей, направо ще изидеш, нали? Да. А, а, каква е тая вътре? Ха? Хубава ли е много? Да. С каква коса? С руса или с черна? Черна? Да. С какви очи? Да. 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 Добре. Айде да влизаме вътре, искаш ли? Да. Влизай. Ще ли влизаш? Да. Да. Играй малко, танцуй малко сега. Танцуй, така. Музиката чуваш ли я? Да. Няма музика. Не. Музика няма? Добре. Човека си танцува. Кака. Нищо? Ти какво? Кака. Кака? Да. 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 Много е яко. Да. Да! Какво ще правиш? Бу-бу-буй. Да. Покажи какво? Кажи какво ще правиш? Буби. Покажи. Буби. Бубуй? Да. Как ще го правиш, бубуй? О, много си леко, бе. Да. Яко плаки с тебе, бе. Откъде си ти? От тука? Да. И хищен ти пука. Къде? Какво правиш там? Спиш си? Да. Да. Какво ще правиш? Буби. Какво ще правиш? Буби. Ай, бой. Луд.